Няма да има бежански център край Русе нито тази, нито следващата година. Това е било заявено от Държавната агенция за бежанците относно възможността да се изгради подобен лагер. За сега е имало предложение от прокуратурата единствено за временен арест за нелегалните имигранти. Според общинския съветник от Атака Мирослав Славчев обаче, каквото и да се изгради, съществувала реална опасност чужденци с неустановена самоличност да се разхождат свободно из града. По нашето законодателство тези лица са нарушители на границата ни, на наказателния кодекс, на валутния закон. Това са лица със съмнителна репутация и смятаме, че не е удачно тези лица да бъдат на свободен достъп на територията на град Русе, поради което, както беше обявено, аз използвам случая официално да обявя на русенското гражданство, че Атака ще стартира подписка за провеждане на референдум на територията на община Русе. Това ще бъде първият референдум, провеждан по закона за допитване на народа на територията, заместен въпрос, местен референдум, за да видим мнението на русенското гражданство, дали е съгласно да се изгради подобен център или приют.